23 партии и коалиции регистрираха листите си за предстоящия вод на 11 юли в районната избирателна комисия във Видин. 4 от партиите и коалициите още на 2 юни вписаха в комисията кандидатските си листи. На 7 юни комисията регистрира листите на 14 партии и коалиции, а в последния срок 8 юни бяха вписани кандидатските листи на пет партии и коалиции. Няма промяна в водачите на листите на политическите партии ГЕРБ, има такъв народ, БСП, ДПС и Демократична България – Обединение. Водач на листата на ГЕРБ отново е Русица Кирова, на има такъв народ Иво Атанасов, на БСП Филип Попов – на ДПС Станислав Анастасов и на Демократична България Любен Иванов. Променен е водачът на листата на коалицията Изправи се мутривън. Вместо Юли Петров, сега водач е Стефан Стефанов. На 11 юни започва предизборната кампания, а днес в районната избирателна комисия ще се тегли жребия за реда за представяне на партиите и коалициите в диспутите по регионалните радио и телевизионни центрове на българското национално радио и българската национална телевизия.